Дадена старта. Този път не сме в първата редица, но с капитанско умение, Божия помощ, ще ги настигнем. El comandante, bon voyage! Снимай ги като се блъска, снимай ги като се блъска. El comandante такъв ход направи като параход, че не може да бъде. Ама нищо, де. Изтласкаха от хубавата стартова линия, която бяхме взели, и се наложи малко да се отклоним от правилния курс. Но ще видим на финала кой, какво, колко.